Здравейте хора, аз съм Стоян. Така ми е Петров, кажи здрасти. Здрасти, аз съм Йоко. Моето това е Беници Дебелия. Извинете, малко така. Но нещия влог. Здравейте хора, аз съм Лего фен. Не бе, това не започвам от начало, просто го увеличих. Гледай, виж, кой виждам. Виж, света да бил много малък. Гледам колелото някъде, не го откарам. Света бил много малък. Аре, лачи и пречвам на хората. Аз съм оператора на Стоян Петров Гейминг. Не може. Дай да увелича, дай да спири го. Ела, вземи камерата. Вземи камерата, сега мога да увеличиш. Хора, ето го. От кога е камерата, да не е много доближена. Да. Знаете, че Товчек мирише на джиби. Знам какво правиш в момента, разбрах какво правиш. Ето, на едно и седем. Дай са. Хайде, ба. Сега ти ще деднеш. Хайде, ти бе. Добре. Хайде, сега просто. Къде? Не знам. Не бай, мъде. Колелото, къде да го оставя? Дай да държа. Колелото? Дай да държа. Взимай там. Така, хора. Няма. Добре, аз ще го оставя. Ей, Венци! Това как го викаш, Венци? Отивай, аз ще се запитам. Така, хора. Направи си интрото пред хората. И е старт. Лед вън, тъй той вика така. Попроси вън, вън. Между другото, вика му. Ледобър, тъй играта вика. Като хитър плеши малко. Между другото, разбрах си, той е бил нямало деца и жена. Ами нормално. Хора, искате ли да ви кажа нещо? Значи хора, на 15 лайка влизаме в тази сграда. Искаш ли, Стояне? Да! На 15 лайка, той може би е тук някъде ще сложи лайковете. Да, ето тук сигурно ще сложи лайковете. Mm-hmm. На 15 лайка влизаме хора. Влизаме и тук на 15 лайка. Не мога да правим между другие, може? Не знам, че може, но на 15 лайка. Откъде? Е от тука. Как? Скачваме. Хубаво, айди две. Ама днешното видео е да видим Венци. Едва. Да, снима. Защото не знам, момчето не е добре. Да, не е добре. Не е добре. Като цяло той просто е дебел. Чакай, ето тук ще го снимам. Аз ти иди, аз тук ще го снимам. Ще му кажа, е дебел, чули? Да, снимай го.
Хора, ето тук. Да, бе, да, бе, да. Хора, ето това Стоян, той сега отива при Пенци, дебелия мата. Венци е лютеничка. За хвиц ти си бил? Да, аз се чух. Как чува? То се чуваше през такото. Мали, исках да се има. Много, Венци, ти си бил. Ще ти включа колото, ще ти го дам. Да бягаш, ако не. Ами ти? Много сте, аз ще бягам тук, така че ти. Ти да го вземеш пък. Добре, добре. А, в мен да ми е важно, че колото ми е трал. Мани го на дебеля. А, не, дебеля, викаш да те разкъса на части. Дай за малко камерата. Сега ти си наред. Да. Хора, аз мисля да направя така, че да иде при Венци и да му кажа айде белак и да си пеят. Хубаво, идвай. Аз ще сложа ширни букви, ако нещо. Добре. Само да минат хората. Кръсти са? Така да се кръстим. Който не знае как е кръстимето, ето така. Тук, тук, тук и тук. Питайте, е така. Той ни гледа, той ни гледа. Добре. Да обърна ли камерата? Не. Аз влизам. Пожелайте ми късмет. Давай, Ангеле! Чакай. Ще му кажа, ей, копле. Чакай. Да мана ли? Да я махна ли? Чакай. Да я махна ли? Да. Дай ми камерата. А, фенерчето е светнато. Дай, зми. Те колелото, бе, човек. Абе, добре, бе. Иди. Идвай. Идвай. Къде е, бе? Стой тук. Сапри. Но, чакай. Вой, вика, ма не си го снима, бе. Чули го? Ела. Крем здраве, батко. Къс съм с камера, че ми лечи, повече съм ютубър, нали? Ял ти, иди ти пак. Айде, бе! Ти ми каза да пазя колелото. Аз ще го пазя само, за последния път. Айде, отиди с камерата. Айде ти. Ако ме подгони? Гони, ще го напия. Чеки, бе. Добре. Аз ще дебо. Мерси. Дебелак! Добре, бе, добре!
Добре. Хубаво. Дай Бог. Паша, хора, това ако събере сто гледане до края на 2 месеца, Лада си починала. А това ми събере 100 гледания за 2 месеца, обещавам, че имам втора чаш. Обещавам, ако го намеря. Да. Още ме изтръгвам. Аз ще видя да видя дали идва. А ти ще ходиш, вземи камерата. Вземи камерата. Не, бе, аз само ще видя дали идва. Не, идва. Не. Аз се откажам. Хора, който не знам. Който не знам, аз съм много бъзлив. Ще вземаш ли? Не. Аз само ще видя, бе. Няма никой. Не. Чакай, близ. Алата, аз имай метод. Аз ще влена вътре да жидя. Що? Дорочно? Не бе, ще ни направят проблем от много. Ще ни направят проблем, бе. Не. Еми, хора, това ще отклипа. Отиваме! Чао! Отиваме, сори. Ти ще падиш крото отвънка. На пейката! Там! Ну, на пейка! Ти си бъхте страхливия! Мене ме е толкова страх. Ако беше ме страх, ще съм страхлив мангъл. Ма съм, свел мангъл. И кам, брат, на мен го ми покача да пълш. Добре, аз ще ида с камерата. Ама ще трябва после, като се върна, да ми кажеш какво е станало. Аз да ти кажа. Ти ще Не. Искам някакси да гледаш как хода там, искам да гледаш. Що? А ти видя реакцията. А, не. Много ще е забавно, моля те. Марта. Mm-hmm. Защо толкова страх? Ще кажа на хората, ще лего в МБГ е страхлив. Бе, страх, бе, хора, бъс, бе. Не от изоставени сгради няма, а сега примерно в мола ще направят проблем от мола, не ще ни забранят да ходиме. Не, нямат право. Нямат право. Аз съм напър на Майкъл Джексън, нямам и забранят. За всем път. Не. Аре, бе, бате! Ала, иди ти, бе! Не искам да дойдеш ти, да ме снимаш поне отвън, кажеш ли не? На прозореца ме снимай. Не. Виж сега, нали знаеш там, къде се спускаме? Не. Стой там, отдалече, отдолу, долу. А, ми добре, бе. Ами долу. И някога, е това е едното и поне снимай. Да. Това е ще опра. Хубаво. Друг път, като с камерата, ще взимам телефона и ще записвам записвачка. И ще слагам това. Сеща се звука. И ме като човек, бе. Снимам, бе. Слизай там, долу, слизай. А така, хора, сега... Искате ли да видите една магия, хора? Стояне, надявам се да го направя, защото е тъмнело. По-скоро това нещо. Сега ще телепортирам долу. И... Надявам се го направиш като хората, човек. Моля те се, батко. Моля те се. Отиди е там, е там. Хубаво. Да, че е там. Да. А не, батко. Ето и тук, добре ли ти е страх? Не. Тук добре ли е? Да. Така добре ли? Да.
Идва ли? Чакай! Хубаво, айде! Не бе, не се качва повече! Да! Хубаво, аз ще чакаме тука. Ще играем на тела. Вземи! Вика, махай се мангалма да се ни вика. Добър, малко се починем тю. Чуваш ли се нещо? Чуваш ли се? А, мен чуваш ли се моят глас? Да. Глас ти. Да остави ли камерата тук, ала? Не бе. Да се взимам. Те обаче си гъняра. На него трябва да ме направят така, да не влизах много, нали? Аз не съм виновен, нали? Виновен си, ти му дразниш. Дразни. Той е пиеница. Някой рете, като ме ще направи тук същото рете, той ще прави, ще дразни хората. Той вика много повече. Той вика повече от Гронева. Той вика повече от Гронева. Да. Гронева да се казва. Така е. Но я кадър си. Пани се, бе! Айде, Стояне, отивай! А, така, стой тука, ма гледай. Влизам. Казвам ти, ако се върна с един крак, значи ма изял. Ако се върна с четвърт крак, пак съм умрял. Ако се върна с половин крак, съм добре. Сега ще му кажа, хоста. И ще бягам. След това, знаеш къде отиваме? След това отиваме, ще имам до обществените кенефи, от там на колоната и приключваме клипа на колоната. Okay. Хара, отиваме. Ангеле, май вече почна ме фаща страх. Той ще дойде и ще ме направи. Вземи камерата ти. Колелото? А? Хубаво, аз ще ти чуя камерата, ама ще побързаме. Виж си, ако искаш, иди първо до кенефа с колелото. Ме къде ще го вървиш? Добра, иди, отивай бързо. Аз ще чакам и пак ще сме. Така хора, също чакам, Ангел. Хора се, изчекам Ангел. И така хора, сега ще има Ангел. Ще отием. И я стоим в обществените. И след това отием една. Може да и приключваме двето хора. Въобще не. А се пак.
Бук. Баткото идва. Това е батко. Ангеле! Бягай! Ангеле! Бягай! Бързо! Бързо! Бързо си почакай, чух го да вика. Чух го да вика. Отивай на прозорца да снимаш. Що? Пшида да му кажа, ява дебел. Яо, дебел и ще бягаме. Не, ти отива, аз сега. Е, тук поне ми снимай. Да, ай, от тук, ако ще шумам. Приятел, на който пожертваме, не ти гелим. Ще му кажа, яо, дебел, като правиш много отворен. И ще отиваме до обществените и на колоната, че ли? Да. Малко да сме в секретари. Защото... Чу ли какво викаш? Да. Вика, яо. Мале, то спочина... То спочина да вика. Колелото и да идем горе. Много горе. Ма той няма ни пусна, бата. Той седи там. Ако ни видиш, ще стане лошо. Искам някъде да сложа колелото, ама да отида горе. Горе да отидем уна, да видим уна ринко, ама да се насладим. На новата лампа. Не знам хора да ходим ли. Колелото? Аз ще го заключа, ама. Дали ще идем, а? Какво мислите? Не отивай! Не отивай! Но редила е. Иди там, да звънци. Той човек ти каза. Не, аз искам да се качим горе. По асфалтора горе. Защо? Идем пинкото. Колко минути става клипа 17? Те го прекратя много дълго става. А. Еми... Ай, такова ми... Спри го. Спри видеото. Добре. Да бе! То ли? Да бе! Ами... Това беше клипа, надявам се да ви е харесало, ако така може да се абонирате канала, да ставите по един палец, да коментирате това го харесало и да го споделите ваш приятел. Това бях аз Стоп Троп Гейминг и... Моя канал, забрали го? Да се абонирате за Лего FanBG, за Gaming FanBG и за Котрака Чизми. Сега първо, Лего FanBG и Gaming FanBG и Котрака Чизми. И да. Но няма се това и да пересвам, каза глупа. Ако искате втора част с Венцо Дебелия, и аз вече не съм, къв съм, 15 лайка и 100 гледания за 3 месеца. 100 гледания направим. И за изоставената сграда.
15 лайка и втора част за Венци. Ще правя втора част и си ходя. Ще видим първо Венци, след това ще дойде тук, разбрали? Между другото разбрах, че ето тук някъде към 4.30 тук, да пие. Тук разбрах, че идва към толкова. А. Ами, това бяха с тревата. И... Чао!